Рисувам героя от Stranger Things, който ми се падна от яйцето. И по някакво чудо ми се падна не кой да е, а векнат. Тоест няма да рисувам обикновен портрет, който така или иначе ми е в зоната на комфорт. Изглеждаше ми супер сложно за рисуване, затова се фокусирах върху силуета му и формите на тялото и как самите венички се улавят около него, а не върху това да рисувам всяка една веничка достоверно, както е в сериала. Започнах с скица с обикновен молив, който после поизтрих с хлебна гума и повторих с цветен син молив и добавих удебеление на места, да изглежда по-триизмерно и интересно. Реших да цветявам с алкохолни маркери и добавих първия слой синьо, който да покрие целия герой, след което добавях по-тъмни нюанси постепенно, за да добавя още повече дълбочина. Както споменах, идеята ми не е точно копия, затова даже по едно време затворих референцията, която използвах, за да може да се прояви собственият ми стил. Единственото, което ме дразни, е, че така го увих, че изглежда се едно няма врат. Видях, че при първия слой синьо съм пропуснал някои места, затова добавих един слой тюркоазено, което всъщност добави много приятен нюанс под цялата картинка. Заедно с леки лилави контури и бял, които съвсем го завършиха. Колко го оценявате на 10, искате ли част 2?